Хайде да си приготвим тези вкусни спагети с пилешко филе, бекон и сос от тиквички и сметана. За 4 порции са ни необходими 350 грама спагети, които сваряваме до желаната степен. За приготвянето на соса започваме с бекона. Нарязваме на ситно 50 грама бекон и го запържваме в сгорещен тиган. След това са ни необходими 350 грама пилешки гърди, които нарязваме на ситно. Гърдите прибавяме при бекона, за да се сготвят. Овкусяваме ги с сол, черен пипер и кимион. Докато месото се запържва, измиваме една тиквичка и я нарязваме на средно големи парчета. Готовото месо прехвърляме в купа и отделяме настрани. Връщаме на котло на същия тиган, добавяме малко мазнина и в него запържваме нарязаната тиквичка. Овкусяваме с сол, черен пипер, кимион, кориандър и риган. Към омекналите тиквички добавяме 200 мл сметана и пасираме. В сместа връщаме месото и оставяме за малко да заври. Към така приготвения сос добавяме вече сварените спагети и разбъркваме добре. Добър апетит!